Събуди се продължава с експеримент на нова. Нашият колега Димчо Йорданов, заедно с представител на столичната полиция, провериха как се спазват правилата за движение по пътищата. Само за 2 часа те засякоха повече от 100 нарушения на шофьори в столицата. Вижте кои са най-честите от тях. Това е полицейски инспектор Ангел Величков, с който днес ще проверим колко нарушители ще хванем на пътя само за няколко часа шофиране по Софийските булеварди. Важно е да уточним, че ще използваме цивилен автомобил, за да не се набиваме на очи. Те следиме най-вече за неправилно изпреварване, от лента в лента неправилно преминаване, червен сигнал на светофара също. Предлагам да тръгваме, за да видим какво ще установи нашата проверка. Първият нарушител. Определено. В момента извърши неправилна маневра. Има знак забранен обратен завой на пешеходна пътека и създава опасност за движещи се отгоре. Същия ще му бъде съставена глоба до 150 лева. Ето сега пред нас също има нарушение. Това детенце, като гледам как е заставено, най-вероятно няма столче, за което шофьора също ще бъде глобен. 50 лева и 6 точки. Вече се движим по околовръстния път. Аз предлагам да караме с максимално разрешената скорост, за да видим всъщност кой кара с повече от разрешените 80 км. Определено. Ето в момента ни изпреварат. Приблизително 100 км се движи този водач. Ето още един автомобил, който ни изпреварва. Още 3 автомобила ни изпревариха. Вече са доста повече. Ето тук само в рамките на 2-3 км, които се движим по околовръстното, има 10 автомобила. Ето господинът с бусе говори по телефона. В момента извършва нарушение, за което се отнема 6 контролни точки и 50 лева. Вече се движим по булевард България. Отново се движим с максимално разрешената скорост от 70 км тук ограничението. И в момента има автомобили, които не изпреварват, дори мотоциклети. И моториста от момента минава от лента в лента, също се движи опасно. Нужен ли е ремонт на закона за движение по пътищата според вас? Лично мое мнение, че има неща, които трябва да се променят и да се добавят. Увеличаване на глобите трябва да има. Ето господина също използва мобилен телефон, вече четвърто нарушение. Няма и обезопасителен колан. Предвиденото нарушение и глобата е от 50 лева и 6 контролни точки. Господин е използвал обезопасителен колан, което ще го пишем към общено нарушение, към установените към този момент. Ето пешеходеца премина неправилно току-що на сигнал, който забранява преминаването на пешеходец. Глобата за това нарушение е 50 лева. Този господин мина доста над ограничението. Ето един, който ще ни изпревари току-що. По моя преценка е доста над ограничението. Тук виждаме обаче един камион, който се движи в буслентата. Да, точно така. Движи се в буслентата. Това минаване беше ли на червено? В случая от една страна на автобуса, от друга страна на шофьора, който направи обратен завой? Преминал е, да. Премина на червено. Казахме, че глобата е... 8 точки и 100 лева. При повторност 12 точки, 200 лева и оставане без свидетелство за управление за срок от 1 месец. Този видач се опитва да се включи. Да, включва се. Неправилно престрояване е направено преди самото кръстовище. Нарушава пътна лента и маркировка, за което също се... И отдавна няма сигнал за това, че иска да се включи в нашата лента. Точно така, няма сигнал подаден. В момента говори по мобилен телефон водачът. Ако сметнем наказанията му... Колко? Маркировката му е 20 лева, мобилният телефон му е 50 лева, стават 70. Като има и отнемане на контролни точки за мобилен телефон и отделно... Това сега тук също е нарушение, защото виждаме, нарушение, че двойна непрекъсната линия. Няма право да извършва тази маневра. Нарушава пътната маркировка. Това са дори... Три автомобила, които го извършват, точно така. И един я създаде опасност за ПТП. При което има 150 лева глоба за тази опасност, която създаде.
плюс нарушението на самата маркировка. Да, водачите масово не знаят как да се престоят в кръгово движение, коя лента за движение в самото кръгово трябва да държат. Ето, например, този водач от крайна лява лента. Точно така. Завива в крайна дясна лента. Абсолютно не се е престроил в самото кръгово кръстовище. Отново се движим по околовръстния път с максимално разрешената скорост 80 км. Ето, водачката говори по мобилен телефон в момента, без обезопасителен колан. Вече дори се движи и с над ограничението от 80 км. Три нарушения за по-малко от 1 км движение. Ето тук вече се вижда, че има водачи, които се движат в буслентата. Има камери, които засичат движението в буслентата. Те са поставени на светофара. И след което, след заснемането на автомобил, му идва автоматично глоба. Инспектор Величков, 120 минути шофиране. Каква е разметката от проверката, която направихме с вас? Значи, за това време установихме около 100 нарушения на закона за движение по пътищата. Засиленият контрол продължава. А сега от столицата към Черноморието, където нарушителите по пътищата никак не са малко. Намирам се на главен път, който води от Южното Черноморие и Малко Търново към магистрала Тракия, а интензитетът тук е постоянен, както през деня, така и през нощта. Прикрепена съм към един от патрулните автомобили, за който нощната акция започва сега. На територията на Бургаски регион бе установена жена, като след тестване с дрегер за употреба на алкохол, показателите са 2 промила и 1. Има установени и двама, които са седнали зад волана след употреба на оповещи или наркотични вещества. Това, което всъщност по отношение на употребата на алкохол е констатирано за едното денонощие, е още 2 случая.